Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите животно лисица. Ето така изглежда и нека преминем към инструкциите. Ето ги инструкциите. Значи, за начало трябва да направим квадрат. Този квадрат значи може понякога, когато правя квадрата, може да не говоря, но просто по принцип правя много трудно квадратите и за това понякога не говоря, за да не се очудите, да не се разсърдите също така. Много се извинявам предварително, че няма да говоря докато го правя. Но аз почти го направите, да. Не говорих, но... Да. И тук как се скъса... Да. Нищо. И така става. Значи... Ето така... Хоп. Значи, после правим ето така. Ето така. Оп, да. Ето така. След това ето така. И сега тук фащаме едното и второто, значи две. Ето долу, ето това ъгълче, това също. И правим ето така. Значи това го фащаме на половината, ето. Нали е така. Тъй. И правим ето така. Ето къде се получи. Ето така. Ъгълче. Ето е тук. Ъгълчето. Насам. Така. Тук го правим така. След това значи тук се получи едно отворче и правим ето така. Хоп, тук така и тук така. След това хващаме ето този ъгъл и го сгъваме до примерно колкото искате да е опашката на лисицата, толкова сгъвате и това. След това вземате един черен фломастер и отцветявате ето тук. Така. Ето това ъгълче. Така. После рисувате очичките така. И ето така. И задължително затваряте.
и готов. Хоп. Това е. Благодаря, че гледахте и до следващия път.